И започваме след 3, 2, 1. Ние даже започнахме, ама на кого му пука. Здравейте, аз съм Денката, тук при мен е Мастер Пикет и днес ще снимаме епизод в Уиткрафт. Ай, пътище. Днес ще снимаме Уиткрафт. Тук забележете, сме си... Направили много хубава къща. Влез вътре. Забележете, тук сме си направили, нали знаете, много бързо красно. Да. Ето тук сме дали етажи под наем. Който иска, после накрая... IP ще има в описанието. Накрая на епизода ще ви дадем това IP-то. Вие ще прецените дали може някой път, ако искате да ще кажете да снимате и с нас. И така, още знаем и не сме го правили на Game Mods. Ето сега ще ви покажа. Я го покажа, че не сме на това. Не сме на Game Mods, защото сме на сървър и сме на оцеляване. И тъй както виждате, ние не сме админи. А пък това е къщата на гаджето. Той си няма гадже, само лъжичка, само за кой знае. В Майнкрафт. В Майнкрафт. Мите, елатка. Ще искам да направя така. Мастер, елатка. Спи си. Чакай, няма да слушам епизода. И той иска само да свършва по-бързо епизода, защото да може да върда са кадри. Абе! Шегувам се. Елатка ще убия с моя черния апендикс. Нали знаеш, че няма... Нали знаеш, че няма... Дето обе 33 ми го дади. Нека да бъде сладко. Отмъщението винаги е сладко. Абе, Мите, моли тъй. Може... Мите, остави ми ме черния апендикс, чуле? Чакай малко те. Поне ще по табелката да таковам да си сложам меча. Чакай, дай ми го. Green, къщата на Тендитон. Не му казайте, че вече няма да останем чисто. Какво? Нищо е тук казвам на зрителите. Виждате, тук сме се направили фермичка. Денка, ела до мене, бе, човек. Чакай. Къде пак ли си умината, бе? Чик, успрал, бе. Чик. Успрал тук, бе. Паната. И добре, виждам кол. Окей, ама на мен ми трябва още табелки. Много кол. Отивам до кома да се върна. Здравейте, табелки, аз съм знака. Тук при мен е Ханто. Так при СБГ, възигам се. Мълчи е, Кани. Кой е? Тарик. Хората ще си кажат, аз ги тези снимат пък големи фенове на еди кой си. Ще бъде много. Да ти кажа честно. Изчай сега да затворим вратите, че нещо нейната резиденция и нашата като се смеси. Айде. Да, голяма резиденция нямаш. Направо ще се убием там вътре, Мите. Добре, аз убирам повече. Ще вземам екстрена. И така. И клипът трябва да бъде... И клипът трябва максимум да бъде такова. Кажете го 10 минути, защото нямам регистрация. Не става много гадно. Много тъпо, просто... Направи си, нали си най-голямото про? Да, и съм си направил скина Зизо Про и съм си го кръстил Зизо Про. Той си направил един скин Зизо Про, аз съм си направил.
Ама после някой ако каже, че този скин не съм си го правила аз. Я гледайте, дай. Лично той си го е правил. Лично той. Да, с много време ми отне. Добре, аз се прибирам хома, не знам защо, защото ми падна много кръвта и се притеснявам. О, Денка, YouTube. Какво ти е YouTube, бе? За какво пишеш YouTube, бе? Не, че не знам какво е YouTube. Чек, Варидо. Чек, кой левел си? Втори. Втори? Мгм. Аз пък съм девети. Да, аз побях 41, ама отидох на PvP и ме убиха. Абе, 41. Абе! Абе, Мите! Я го гледай ти! Май нето стабела тука. Набе, айде заключи си чест. Ай, човек, не ди да слагаш ковашницата насред пътя, не бе. А ти пани на пръста искаш ли? Какво искаш? Какво да искам? Да ти пани на пръста. В 3/4 Sunstone. Вижте, като каза нещо и ковашницата се оплаши и направи тъмно. Добре, сега ще изхъба бисквитите. Абе, не хаби от бисквитите, бе. Кове, ям си, бе. Знаеш колко много време ми трябва да чакам то стъпя Да, какао бинс да порасне и всичка. Трябва да чакаш ларчопа, я. Мите, били затвори очи, много ми лаги. Да има хвам лаг. И започвам да лова рибката, и започвам да лова рибката. И не сте видяли нищо, и не сте видяли нищо. Тук някой булка и... Вие не сте видяли нищо. Не съм включил хака, не съм включил хака. Добре, човек, те тъпо. Но аз не съм с хак. А, не, само не. Еми всички са доволни от него. Без тебе. Ясно. Аз не съм хакер. Аз съм хакер. Какво се казва за това? Да си хакер е хубаво нещо. И влезе в кожичката. Човек, той остров ще ли си го е направил? Или? Сега ще плаша рибата. Да, спирам, хората ще си кажат нещо. Аз ще отида да покликвам. Зомби! Абе, човек, ти голд бутушки ли имаше? Не. Бояди са ни. Направо като златни. Сега ще ти ги дам, чакай. Ги видиш, че са бояди са ни. Да, бояди са. Не искам все пак да ги видиш. Погледни е. Да. Рибки, ела, рибки. Рибо. И гледайте сега как иска да го банва от сървъра. Гледайте. И кога стана админ, бе, ей? Сега бе. Денка, нашко са на тях хвърли леко вътре, веднага я дръпна и се хвана риба. Какво? Не, наистина. Нали я беше хвърлила тука. Тука на тънко, тук слезаш. Да, и? И тък му тръгваш да я таковаш и една риба се хвана. Да, наистина. И ни голю се. Аз ще гледам отгоре. Къде си? Наблюдателните съдеци почти изгрехва. Тън. Добре, отивам до До лард шопа.